Майка България, сънувана, жадувана, изстрадана, поробвана и пак възкръснала. Хиляди нейни синове загиват за освобождението и обединението на българските земи. Всяка воюваща страна има своята епопея. За нас, троянци, това е Дойранската епопея. В края на 1915 година българската армия разбива сръбските и англо-френските войски и освобождава цяла Македония. Поради различни политически и военно-стратегически причини, българският победен марш спира на българо-гръцката граница. Образува се Южния фронт. Дойранският участък защитава най-прекия и удобен път за пробив и достигане до българската столица. Особено ожесточени и кръвопролитни са атаките през пролетта на 1917 година, където основната тежест на боевете се изнася от славния и непобедим 34-ти пехотен Троянски полк. През 1918 година английското главно командване решава да предприеме пореден опит за пробив с усилени английски и гръцки части по дойранските позиции. При пробив ще се настъпи на север, с което ще се принуди България да постави оръжие и да излезе от войната. Това са плановете на нашите противници. 1917 година. 3 март, село Фурка. Дойран. Новото ми местослужене. Преди Пладне се представих на командващия Първа армия генерал Гешов. След Пладне приех офицерите от щаба на дивизията. Запознах се по картата с позицията и задачата на дивизията и се изкачих на наблюдателния пункт Фурка, откъдето гледах самата позиция. Предстои решителен бой. Трябва да победим или да умрем. Друг избор няма. Неприятелска артилерийска стрелба през цялата нощ. Аероплани пускат бомби. Бяха произведени 9 газови нападения. Стрелбата силна, страховита, продължава. Сутринта в 4 часа неприятелските аероплани като хищни птици летят ниско. На 50 метра над позициите и в тила, с бомби и картечен огън, над движещите се на открито поддръжка и обоз. Боят е в пълен разгар. Нашата артилерия открива преграден огън. Започват се ред контраатаки на нашите полкове. Телефонните връзки прекъснати. Гъст черен дим е покрил всичко. Ужасно положение. Предните окопи на противника и доловете, дето той може да се съсредоточава преди да премине в атака. В изпълнение заповедта 34-ти Троянски полк заема определените му позиции. Те са настръхнали, съсредоточени и сериозни. Каските им, тракащите бомби по поясите им, хлопотът на кутиите с газовите маски, тяхната твърда крачка будят надежди. Вазов ги поздравява, вдъхва им увереност в победата, припомня им дългът към отечеството, което разчита на тяхната доблест и самоотверженост. Троянци, сменени едва преди месец от най-опасната позиция и не забравили още преживения там ужас, грамогласно отговарят с „Ура за България!“. В 9 часа след Пладне започва английската атака. Предприети са 2 атаки по българските позиции, но и двете са отбити успешно от защитниците на предната позиция. Българските позиции претърпяват значителни разрушения, но загубите са само 9 убити и 25 ранени. Противникът с големи усилия успява да сломи отбраната на позициите Кирил и Жеков. В неравен бой загива отличният офицер и храбър командир капитан Жабленов. Разкъсана по такъв начин, предната дойранска позиция става вече
невъзможна за отбрана. Противника продължава атаката с цел за вземане и на главната позиция, с което българската отбрана ще бъде сломена. Подкрепян от все по-нови и нови вълни, противникът успява да се промъкне край позицията Цербер. Защитниците изнемогват пред голямото числено превъзходство на многобройния противник, но не отстъпват. Там загива и безстрашният подпоручик Белов. Атакуващите се насочват за атака и към пунктовете Царевец и Бончев. С цената на много жертви те са превзети. Поради численото си превъзходство, англичаните успяват с неимоверни усилия и жертви да превземат Бошнаков и Вазов. Атаките се насочват към все още непревзетия Цербер, както и към позициите на 33 и 17 полкове. Борбата по цялата линия е брутална и кървава. Картечниците косят настъпващия противник, а в самите окопи се водят ръкопашни схватки. Българите се сражават самоотвержени и дори контраатакуват с на нож. Противникът провежда 2 последователни атаки, но претърпява огромни загуби в жива сила. Той е разколебан. В най-ожесточения момент на сражението майор Васил Манолов повежда в самоотвержена контраатака своите войници за защитата на позицията Бастиона, отблъсква врага и загива геройски. С мощно ура и напред на нож, 33-ти полк се хвърля във вихрена контраатака за завладяване на всяка цена на оросената със свещена българска кръв позиция. Ужасен, противникът обръща гръб и бяга. Свищовци залавят 198 пленници, а пред техните позиции има над 1300 убити и много повече ранени. Позицията северно от Дойранското езеро, по полите на Беласица планина, е заета за отбрана от нашата 11-та македонска дивизия. Сега е дошъл и техния ред да защитават отечеството. Пред македонските защитници стои задачата да не допуснат през техните позиции да се обходи в гръб несъкрушимата дойранска отбрана. Атаката на 18 септември срещу позициите на Беласица планина е поверена на гърците, но в хода на боя те дават огромни жертви и отстъпват позорно. Генерал Милн заповядва Критската гръцка дивизия да отстъпи с цел нейното запазване от унищожение и да се използва за предвидените нови атаки на 19 септември. През нощта на 18 срещу 19 септември противниковата артилерия засилва своя огън, като използва отново отровни газове. От 16 до 19 септември противникът изстрелва повече от 500 000 снаряда. Противникът започва последен опит за пробив и включва всички налични сили по целия фронт на дивизията. Първите противникови вериги са напълно унищожени. Без да се съобразява с огромните си загуби, противникът, подкрепен от нови пехотни части, продължава сражението с още по-голяма настойчивост и произвежда 5 последователни атаки, но всичките са отбити с големи жертви, вследствие на което противникът започва да се оттегля. Българите се отбраняват все по-твърдо и започват контраатаки на нож. Отстъпващият и бягащ противник е настигнат и избит в ръкопашен бой. Много попадат в плен. Полето се покрива с неприятелски трупове. Български ръце отново се връщат всички пунктове на главната позиция. Щабът на генерал Милн отчита 11 673 убити. Убитите българи са по-малко от 500 офицери и войници. В спомените си генерал Вазов пише: цели камари от 1000 трупове задръстиха скатовете. Това не бяха наемници сенегалци или араби, а чистокръвни англичани от Лондон, Бирмингам и Кембридж. Победата е пълна, но войната е изгубена. Българските офицери и войници по всички фронтове в продължение на 3 години се сражават самоотвержено с многократно превъзхождащ ги по численост и въоръжение противник. Десетки хиляди оставят костите си по бойните полета. Вечна памет на героите. Поклон, дълбок поклон пред героизма и саможертвата на всички българи.
Обещавам се и се кълна в името на Всемогъщия Бог, че аз, който съм повикан в редовете на войската на българското княжество, ще слугувам честно и вярно на царя и отечеството и няма да пожаля живота си, както в мирно време, за запазване реда и законите на страната, тъй и във време на война против враговете на моето отечество. Свидетелство на което целувам кръста и думите на Светото Евангелие. Амин.